Здравейте, потребителите, аз съм Готила и днес продължаваме Minecraft проектата УМС. Това е новата къща, която почнах да я строя. Не бях си много отдавна, защото си играх, нали, тук да строя тази къща. Приготвил съм си камък, такъв камък, Stone Bricks, дърво, даже 4 Iron Pickaxe, 9 диаманта. Да, намерих ги тук някъде, бях влязал тук. Наблизко има една мина, после може да ви я покажа. Вау. Да. Да, започваме. Сега ще използвам тези две. Да. Започваме с това. Само че аз забравих взема камък. Аре ще сложа тези трите. Вземаме от това и от това. Друго ще ни трябва такова дървено. Няма много дърво, не съм събирал. Затова по някакво време може да ползвам, ако нали не ми стигне. Това ще ми стигне, но все пак. Та сега играя на новата версия 1.8.1 май. Името. Добра е версията, но има огромен лаг. Моят компютър не е от най-бързи, ама все пак много голям лаг има. Не знам на клипа дали ще се вижда, но има огромен лаг. Добре. Сега. Да, другото нещо, което трябва да крафна е стълби. Точно трябва само две, така че да, 4. Даже точно 4 ще ми трябват. Фак. И да, ето тук. Само че трябва после да намеря къде ще сложа вратата. Али? Този епизод няма много да говоря, защото повечето време ще строя. Ере. Та нещо много ме лаги играта, не знам защо. Нищо. Той самата игра ме лаги, като поставя някой блок и ето вижте. Не се вижда след време почва да се вижда. Не знам, нещо ми е бъгната. Добре. Сега от някъде трябва може да се влиза. Предполагам, от тук. Не. Да, не. Защо така лаги, бе? Да, от тук ще се влиза. Ето, тук дори съм поставил два такива блока. Аз предполагах, че от тях може да се сложи едни бутони да се отваря вратата, ама много време ще ме отнеме да се.
Сега. Сега тук трябва да направим входа по-хубав. Тези неща ще използвам. Ако имах сега тук глоустон, ще издебали по-хубаво, но няма. Не, те ще не грозни. Сега тук се чуя какво да служа. Така хубаво ли е сега? Не знам. Да, става, хубаво е. Само че е тук. Сега ще искам да направим така. Да, 12 ми стига определено. Вау, лага просто е огромен. Дава на клипа да не се игра. Повече няма играе много семенно. Просто е много гадна. В него като пуснат Optifine. Може да Optifine, аз не се проверявам. Така. Сега пробваме вратата. Да, тук вече има различни врати. Което е много интересно как ще изглежда. Да, ето. Трябва да пробвам всичките врати. Но тази мисля, че беше най-хубавата. Не, изгледах на някаква барака. Не някаква друга беше. Аз имам още едно такова. Искам да пробвам тая. Има някои врати, които са много гадни. Като е тая. Да, ето, някакъв лак. Не знам. Малко друго дърво нямам. Поне сега не си нося. Себе си. Тогава ще сложа тази на барака. Ама всъщност сега не е толкова. Да. Става. Добре. Това само да бъде някакъв звук, има ли звук? Добре. Само че аз не съм си крафнал, не е важното нещо. Да, изобщо не съм си крафнал. Си имаме лопата. Така, сега направим пода. Добре. Сега. Знам, че чудя пода от какво да бъде. Предполагах от дърво, защото това е най-доброто. Но аз искам малко по-различно. Смисъл. Нещо е такова, да стане като плюс или хикс, не знам как нарича, както искате да нарича. Добре, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Те пак. Добре, ай ще го сложим.
Да, то точно между тия съвпада средата. И не е тук отваряме. И аз само си нося легло. И добре, ще върна на следващия ден. И да, хора, тук съм. Видях нещо много гадно. И какво е това? Играта е расист. Защо ме мрази? Да, то е лак, аз може и да умра. Не! Не къща ми, излизай. Мале, огромен лак имам просто, хора. Искам този крипър, не той ще гръмни, то аз. То много ми лаги играта. Еми да, той играта ми лаги, като някаква свиня ми лаги играта направо. Играта ми лаги, като свиня и кам. Бах ти. Играта, бе! Там паметта ми 4 гигабайта, бе, защото така ми лаги. Сега, колко крипър има тук, бе? Ще ги бия стои. Не гърби, моля са! Не ми гърби къщата! Умри, бе! Сега! Лак! Дори хелче ми вземи, бе! Не. Повече няма да играе на 1.8.1. Това е най-лагащата версия. Ах ти бруталния лак. И сега, ако има още един крипър, ще отида да се хвърлям през пи. То гледа от лак не мога да се простряти. Дори пада във водата. Чакай ти малко, бе. Ами да. Това си играе на 16 чунка. Минимап левел е 4. Да, много ясно. То заради ти. Аре! Боже. Сега предполагам, че помолчи много. Арде! Мале, то цялата Майнкрафт забива. Не, тя пак лаги. Защо така ми лаги, не мога да разбера. И сега още един крипър, майко направо си се гръма. Защо всички кокошки се избягали? Аз си писка да видя. Ау, не. То не може да се търпи това лак. Бре, как може така да ми лаги, бе? Всичко бе настроено на 6 ченка съм. Графиката е fast, minimal, normal, cloud, fence, off, full screen off, alternative box, всичко. Ай, намаляваме brightness. Малко по-добре, ама пак е отвратителен, лага. Добре, тия мобове са спалнали на всяко. Значи, хора, просто ще спра епизода и в следващия епизод ще продължа. Защото лага просто е огромен и не мога да търпя просто, става ми просто тъпо просто като играя. Не ми харесате. Затова в следващия епизод ще бъда на 1.7.4, защото тя е много по-яка от тая. Да. Да ви хареса клипа. Съжалявам за този лак, който може би ще виждате много вероятно ще видите. Съжалявам за този лак. Да. Тези кокошки пак ви бяха. Да ви хареса клипа. Вижте, това е на... Лата! Не. Просто не мога. Спирам клипа и... Ейте, то ще гръмне той крипър, че не. Ейте как ме гони.
Да. Ако ви хареса клипа, абонирайте се и дайте положителен вод за клипа и чао.